10:45, гледате Твоя ден. Нови специални шофьорски книжки за джипове и коли на ток и максимална скорост от 130 км по всички магистрали на Европейския съюз. Това е предложение, лансирано от френска евродепутатка. А за предложенията, идеите на Европарламента ще си говорим сега заедно с Красимир Георгиев, председател на управителния съвет на Асоциацията за квалификация на автомобилистите. Здравейте. Здравейте. И експертът по пътна безопасност Алексей Кисяков. Здравейте и на вас. Здравейте. Добре дошли, господа. Как ви звучат тези на пръв поглед предложения? Според въпросния евродепутат от една от водещите зелени партии, големите SUV модели не само консумират повече гориво, но и заемат повече място. Сблъсъкът с SUV също би довел до много по-тежки наранявания, отколкото при по-леките автомобили. Това може да се прочете в този проектодокумент. Значи документа, за него се говори от няколко години. То не е нова идея. Но разделението на моторните превозни средства по теглото, като се казва, че те са по-опасни за останалите, вярно е. Но те са по-безопасни като оборудване и така нататък. Така че ние нямаме достатъчна информация какви са мотивите за тази промяна, но едва ли само теглото би било натежало, за да се въвеждат тези промени. Това е първият въпрос. Стана дума там в тези документи за кинетичната енергия, за натрупването и ние трябва да знаем, че това е основната беля на пътя, че масата участва в удара заедно с скоростта на квадрат. Не трябва да забравяме. Другото, което тук е притеснително, че се въвеждат отново някакви репресии спрямо младите водачи. Младите водачи, ако трябва да карат автомобил с над 1800 кг, трябва да бъдат 21 години. Ние много така с лекота ограничаваме възможността на младите хора. Значи един млад човек на 19 години може да кара танк. Може. Или някаква друга машина, по-тежка. Може да кара във въздуха някакъв летателен апарат. Може. Тук обаче ги натискаме. Значи въпроса с мотивацията на младите хора, с тяхната подготовка, как са подготвени за тази дейност на пътя, е много важна. А не в крайния етап ние да коригираме нещо с едно бездействие преди 18 години. Човека влиза в курса за обучение с менталитет, с отношение, с дисциплина, с всичко и ние там не можем да го променим. Трябва да се вгледаме в обучението на човека от началото на неговия живот. И според мен тук в тези предложения, то ще има сериозна дискусия. Аз считам, че те не са безспорни, по тях трябва да се дискутира, но ползата от това е, че трябва да се говори, че тежестта на автомобила влияе върху силата на удара. И сега, господин Георгиев, според французойката, шофьорска книжка Б, която в момента се изисква за управление на леки и лекотоварни автомобили, не е съвсем подходяща за най-тежките леки коли. Вместо това се иска да се въведе шофьорска книжка B+, за леки и лекотоварни автомобили с тегло над 1800 кила. Какво мислите вие? Вече да влезем в сферата на обучението, младите шофьори и това, което започна господин Кисяков като своя теза. Ами, аз съм изцяло съгласен с това, което каза господин Кисяков. Ние, основното е, че липсва информация, липсват подробности относно това предложение. Ние се нагледахме и се наслушахме на фантастики и на какви ли не нереални неща, предложени от евробюрократи. Най-малкото, не знам дали има откъде да почерпим информация, тази европейска депутатка, дали изобщо има шофьорска книжка. Защото аз съм почти убеден, че няма. Не съм запозната с това и аз не мога да кажа. Но това ни пречи да въвежда революционни такива идеи. Може да има. Би следвало, може би, да има. Че ако има е най-големия експерт. Ако защо? Къде не ви се връзват на вас нещата, не се връзват, разбира се. Защо биеме самара, а не магарето? Ще ви кажа. Вие да сте чула преди 30 години младите шофьори да са имали ограничения. Преди 30 години, да ви кажа, че затова, и да съм чувала, не така, си спомня. Затова ви попитах дали сте, сте чула. Нямаше. Но имаше добра... Над 30 съм, обаче така, никак имаше, не си спомням. Имаше добра подготовка. Имаше добри изпити.
Имаше добра организация. Добре, какво се промени? Защо се промени? Веднага... Ако в момента казвате, че не са добри изпитите, не е добра и подготовката на младите шофьори. Това е нещо между другото във вашата градина, не, защото вие сте... Аз ще ви кажа, ние вече близо 5 години се бориме за нещо, което нямаше, не трябваше да става дума за борба. Бориме се за електронен контрол и електронизация на обучението на бъдещите водачи. И държавата упорито казва не. Защото с въвеждането на това нещо ще бъде край на корупционната практика. Всичко се върти около корупцията. Какво като ще вземем B+? Когато ще можем да си го купиме? Оп. Говорите и за корупционни практики. За това говорим. Не, истината е друга. Истината е, че трябва да се направи цялостна реформа. Има логика до известна степен в това нещо, но нищо не пречи на автошколите, които желаят, разбира се, да си закупат такива учебни автомобили и по време на самия шофьорски курс да има определен брой часове, които да се дават и на такива автомобили, и няма нужда от B+. Добре, господин Кисяков, тук вие съгласен ли сте с това, че няма нужда от B+, както казва господин Георгиев, има нужда от други неща, свързани с подготовката. B+, значи не просто B+, а това значи допълнително обучение. Нещо друго. Трябва да има нещо друго, за да получи B+. Но не винаги престоя на 2-годишния стаж е повишаване на квалификацията. Човек може да си преседи 2 години и да получи право на B+. Така че, според мен, нещата трябва да се насочат към повишаване на квалификацията и да се види в европейската практика как се обучават новите водачи. Защо не... Взаимстваме най-добрите практики за новите водачи да бъдат научени. Защо се правим на слепи, че в Австрия подготвят водачите си на специален полигон? Защо не може да разберем, че младежите искат да се научат по-добре да управляват автомобили, а ние се мъчим да им въвеждаме непрекъснато различни ограничения? И то по-възрастните на по-младите, те са забрали, че са били млади и казват, младежите, те не са дорасли, верно, те не са доучени, не са възпитани, но те имат бърза реакция, имат голямо желание, физически са по-подготвени. Така че наред с тези неща, които са крайен елемент, кришката не кара автомобила, как се готвят и подготвят хората и може би ние трябва да искаме най-добрите европейски практики да въведеме у нас. Най-добрите. А има. И трябва да говорим за тях. Господин Георгиев въздъхва тежко. Въздъхвам, защото това, което казва господин Кисяков, хората са го направили преди 20 години. Точно преди 20 години Унгария въведе така наречената система за Т-контрол. Какво значи това Т-контрол? Значи, нашото е тяхното Т. Аха, добре. Това значи. И тогава, в онова време, при онези технологии, те бяха вкарали електронизацията в учебния процес и не можеше да се мърда от това, да не се прави обучението както трябва. Сега останахме единствени ние. Електронизира се вече процеса и в една Македония. Ние не говорим изобщо. Ние казахме, че изпита, електронното устройство на изпита по управление изолира субективния фактор. Няма такова нещо. Нали говорихме наскоро, дали с вас ли беше за това приложение? То има някакво приложение, ще влиза в тестови период. Какво се случи? Те го въведоха и така го въведоха, че се засили ролята на субективния фактор. Работи ли или не работи в момента това приложение? Те казват, че работи, а за мен в този си вид няма никаква нужда. Добре, отваряме друга тема, заради която ще направим отделно предаване. На финал сме на нашия разговор. Освен тази книжка B+, която разбирам от вас, че така не приветствате тази промяна, кой знае какво като смислена. Безсмислена по-скоро я определяте. 130 км в час, ограничение по магистралите в Европейския съюз. Аз добавям от себе си и това, което се обсъждаше като тема и мина като анализи, но ми е любопитно какво ще кажете по отношение на прага за алкохол в кръвта да бъде 0,2 промила, а не 0,5. Дойде от главния секретар на МВР пред Марията Николаева. Идеята за 130 на магистралата, по принцип за скоростта трябва да се говори. Ние говорим за горния праг на скоростта, говорим за несъобразената скорост. Значи скоростта се избира от човека зад волана. Той трябва да се съобразява с обстановката и да избира скоростта, която ще му разреши да премине и да живее по-нататъка. По-голямата част от катастрофите са свързани с скоростта. Доколкото става дума за алкохола 0,2, аз лично приветствам
Казахте ми, че до 90-та година всъщност прага е бил такъв. 0,2 беше. 0,2. Да, и 0,2 е естествената колебания на алкохола в кръвта, без да си употребил алкохол, и от 0,2 нагоре. Значи 0,5 започва човек да си брои. 0,5 е една малка водка или две бири или три бири. Значи зад волана не може да се употребява никакъв алкохол. Ние гледаме на алкохола като някаква забрана. Но той застрашава живота и на този, който ще бъде блъснат, ама и на този, който седи зад волана, неговия живот започва по друг път. Така че трезви, зад волана трезви. И приветствате на близкото обкръжение да се ангажира, ако обича. Ако имате във фамилията или в близкия кръг някой, който си позволява да се качва зад волана след употреба на алкохол, помогнете му, защото утре е безмислено да му изказвате съболезнования. Много ключови думи на господин Кисяков. Наистина, аз вярвам, че всеки един от нас разсъждава по този начин. Не знам в дадени ситуации доколко обаче наистина така даваме ход на тази мисъл. Финално изречение от вас, господин Георгиев. Аз смятам, че дали е B+, дали е B-, това не е толкова важно. За скоростта и за мен, промилите. Значи скоростта 130 км в час смятам, че е една разумна скорост. По магистралите, да подчертаем. А за алкохола трябваше това нещо за 0,2 да стане доста по-рано. Доста по-рано. Вие не знам как се чувствате, ако летите с самолет, който се управлява от пилот, употребил една водка, но е до 0,5. Не знам и аз, ма не искам и да знам. Да. Благодаря ви много, господа, за това гостуване. Предстоят ни живи и здрави още с срещи с вас, защото да, проблемите по отношение на борбата с войната на пътя са доста. Въпросът е дали има ясни механизми, по които наистина да се стигне до някакъв работещ вариант и да има ефект от тези мерки, защото знаем колко пъти е прекрояван и закон за движение по пътищата не веднъж. Благодаря ви още веднъж. А реклама, уважаеми зрители, и новините. Време е за новините.